Да те ям ли, да не те ли ям? Какво правиш ти, бе, момиче? На диета съм. Но се чудиш дали да хапнеш тази нутела или не. Каква Да. диета? Не, няма да ям. На диета съм. Добре, хайде, решила си. Хайде, хъпни, намажи си. Не. Може и с лъжица. Искам много да ям, но съм на диета. Абе, момиче, какво правиш ти, бе? Нали си на диета? Каква е тази диета? Тръгнава си и то с големата лъжица. Боже Господи! Абе, мамо, как да не я ям? Как като е тук, как да не ям? Значи, няма значение дали е в нас, дали е в магазина. Нали си на диета? Казваш, не, сладко не ям, камо ли пък нутела. С една лъжичка. Каква лъжичка, бе, момиче? Това е лъжище, а не е лъжичка. О, Боже! Че го ям. Спирам с диетата. Не ми трябва.